Stoneheart Premier by Luximo, Висшата лига на строителите, представя Окинава бутик резиденс от Тасков и Стоянов. Аз съм Никола Стоянов и днес ще ви покажа нашата луксозна нова сграда на Симеоновско шосе, която вече е напълно завършена и притежава акт 16 от юли 2025 година. Намираме се на столичния булевард Симеоновско шосе в съседство с обновения търговски център Фантастико, който е един от най-големите магазини от тази реномирана верига. В непосредствена близост и на пешеходно разстояние са магазините Kaufland, Мартинели, бъдеща метростанция на 3 минути пеша, както и университетите на Студентски град. Големите търговски молове Парадайс Център и Ринг Мол са на около 10 минути с автомобил. Транспортната свързаност на района е безупречна. Широкият и бърз булевард Симеоновско шосе ви отвежда за броени минути до центъра на столицата, както и до околовръстен път. Веднага ви казвам, че тук разполагаме към момента с ограничен брой свободни апартаменти за продажба, като са ни останали най-хубавите жилища в проекта. При това разполагаме както с имоти по БДС, така и с напълно завършени и луксозно обзаведени, готови за нанасене веднага апартаменти. Нашата сграда е мултифункционална и освен жилищна секция, разполага с бизнес център, където имаме офиси под наем, в това число и цели етажи. А на партера сме разположили малък шопинг център с 5 търговски помещения, магазина, които се предлагат за продажба или под наем. Това е поредната сграда от елитната линия Бутик Резиденс на нашата строително-инвестиционна компания Тасков и Стоянов, която вече е с над 21 години история, повече от 35 успешно завършени проекта и отличена в няколко български и международни конкурса. Сграда на годината, Luxury Property Awards и Big C Architecture Awards. Мултифункционалната сграда Окинава е с площ от около 16 000 квадратни метра на 8 етажа и включва 3 обособени секции, всяка с отделен вход и индивидуална концепция. Жилищна част с 93 апартамента. Бизнес център с 15 индивидуално обособени офиса на обща площ от около 3200 квадратни метра. Шопинг зона с 5 търговски обекта на партерното ниво. Сградата е осигурена и с 2 подземни нива с паркоместа и складови помещения за собствениците на апартаменти. Проектирахме сградата с основна цел грижа за здравето и добрата кондиция на обитателите чрез осигуряване на хармонична и здравословна жилищна среда, а Окинава е първата в България, изградена според принципите на Healthy Building Concept, чрез използване на предимно екологични строителни материали, авангардни технологични решения и оборудване се постигат благоприятен микроклимат в жилищата и постоянна защита на човешкото здраве във всеки един аспект – физически, емоционален и психологически. Особено внимание е отделено на енергийната ефективност с цел ниски разходи и защита на околната среда. Сградата е сертифицирана в енергиен клас А. И за да сме по-изчерпателни, ето малко информация за вложените материали и технологии при строителството на Окинава. Фасадата е високотехнологична и представлява комбинация от топлоизолационна система на Baumit с минерална мазилка по архитектурен детайл от експандиран полистирол и вентилируема част, окачена върху алуминиева конструкция и облицована с керамични плочи на водещия италиански производител Ламинам. В окачения фасаден пакет е вградена изолация, каширана каменно-минерална вата марка Rockwool с пародифузна и ветрозащитна мембрана. Вентилируемата фасада осигурява отлична топлоизолация и паропропускливост, задържа влагата извън сградата, намалява топлинните загуби през зимата и проникването на горещ въздух през лятото, повишава хидроизолацията и шумоизолацията, защитата срещу сняг, дъжд и конденс от към вътрешните страни на стените на сградата. Вложили сме първокласни прозорци и алуминиева дограма на водещата световна марка Алумил от серията Aluterm Super Plus, система с широк прекъснат термомост. Отговаря на най-високия клас по европейските спецификации по отношение на топло- и шумоизолация, въздухо- и водонепропускливост. Сградата се обслужва от луксозни 8-местни асансьори на световния лидер Шиндлер. Общите части са завършени по дизайнерски проект с настилки от естествен гранит. Покритието на стените в самите апартаменти е
с дишаща парова мазилка Baumit Climalite, нанесена машинно. По този начин осигуряваме естествена защита срещу вредни микроорганизми и се предотвратява развитието на мухъл и плесен в помещенията. Всеки апартамент е осигурен със система за подово отопление с опция за захранване по избор, чрез термопомпа или на газ. Предвидена е и гъвкава възможност за избор на климатизация и охлаждане чрез термопомпа или чрез климатици сплит система. Между отделните жилища са изградени шумоизолирани двойни стени тип сандвич, при които се редуват керамична тухла, изолационен материал, керамична тухла. Внимание е обърнато и на качеството на питейната вода. Сградата е снабдена с централен самопромивен филтър, осигуряващ пречистена вода за питейни нужди. С грижа за духовния баланс на обитателите в Окинава е изградена и истинска японска дзен градина. Сред екстрите и технологичните решения, освен вече изброените, се открояват още и собствената спортна площадка с фитнес уреди на открито. Окинава е една от малкото жилищни сгради в България, при която архитектурните и инженерните решения следват общата цел за значително подобряване на качеството на живота на обитателите. Ако търсите имот, който съчетава безкомпромисно качество, интелигентен дизайн и висока инвестиционна стойност, Окинава Бутик е вашият естествен избор. Аз съм Никола Стоянов от Тасков и Стоянов и днес ви показах най-новата ни завършена с Акт 16 сграда Окинава Бутик, където все още разполагаме с ограничен брой от най-хубавите ни апартаменти. 3 магазина за продажба или под наем, както и офиси под наем, в това число цели етажи. За допълнителна информация може да погледнете на сайта Okinawa.bg, да се свържете с нас на указаните телефони или да посетите нашия офис в София на булевард Черни връх 51Г, където с моите колеги ще ви разкажем още за тази луксозна нова сграда и ще ви представим свободните имоти в нея. Ще се радваме да станем съседи в Окинава.